Петко Рачов Славейков. Извинение. Ба, какви сте вие луди? Той е чуляк да се чуди с този вашът глуп совет. Санким, като побелявам, има нещо да минявам. То що има от бял цвет? Бяло и бялото кокиче, но го всяка млада кичи по глава си го риди. Пак е бяла, драга рушка, но бере е моята дружка и я туря на гърди. Йощ цветя и други бели, колкот ищеш на цъфтели и природата красят. Та и моите косми злели, деца рано побелели. Бурен жар те не гасят, от любов ма не лишават, на целувки не додяват. Що казвате, че съм стар? Йощ кръвта ми е гореща и сърцето ми усеща пръвния младежки жар. Побеляват ми космите, но заякват ми костите, а и той е един дар. Затова и да белея, отда любя и да пея, аз и няма да се спра. Щото колкот побелявам, толкова с повече либав ставам и щалибя дор умра.